Съпредседателят на реформаторския блок и лидер на ДСБ Радан Кънев отказа да коментира има ли напрежение в блока преди местните избори. Няма да коментирам коалиционни взаимоотношения публично. Не смятам, че това е правилен подход. Това е път към ада, който аз съм минавал вече два пъти като политик и няма да го мина трети път и няма да отстъпа от тази позиция. Когато има коалиционно споразумение, всички ще разберете. По повод предстоящите местни избори, които станаха повод Найден Зеленогорски да заплаши с оттегляне, Радан Кънев призна, че споделя притесненията на колегата си. Местните ни структури бавно вървят в преговорите на терен и не изглеждат достатъчно подготвени. Докато конкурентите ни в дясно, колегите от ГЕРБ, изглеждат великолепно подготвени и стоят много добре. Според Радан Кънев, за хората местните избори не са приоритет, какъвто са за политиците. По-важни теми били промените в здравеопазването и социалната политика, както и конституционната реформа.